Оп, Данил. Малко горе не ми харесва. Това въже само прече ми, мачо каже. Прече ме. Дръж се за въжето, защото... Държа се аз. Нали сме кифли инфлуенсери и трябва да се снимаме. И гледай какво деле мота. Обърни се обратно да види за какво става дума. Отдолу ли? Не, там виж. Гледай какво. Ние това го пропуснахме. Чакай се пробвам аз малко без въже. Малко прече това въже.